Сега не. Само, че главата долу ще държиш. Давай, реди ги сега. Давай ти ги реди сега. Реди ги. Готов ли си? Чакай. Тепчо, чакай, още не. Е готов. Ти много далече ги сложи. Нищо, давай, слагай. Готов ли си? Чакай. 3. Чакай. На колко ще тръгваме? На 3 или на 5? На 5. Добре, на 5. 1, 2, 5! Сега ти ги реди. Ти много далече ги служи. Ще схлопа главата на това. Да. Преди лентата. Това е фал лентата. Сега. Тук, тате. Тук, да не са по-далеч. Няма толкова на това. Няма сега какът. Ме си викаш Валя, че ще я захвърча. Три, 4. Сега правата ще го подредим. Сега два. И помнахме си. Това не служи. Готови ли си? Всичко изглежда само, че домашно готвено. Да бе, всичко се яде. Само шурето не яде. Това е много шуре, то е мляко с гриз, мляко с такова, с жито. И житото е едно като съчми.